правим духовно послание. Това не е ли за първи път във ваш филм? Духовното послание, това е предизвикателство. Това е голямо предизвикателство. В известен смисъл това е поврат. Ние ще разчитаме много на музиката. Чувствата на музиката, това е най-добрият език на света. Визията и музиката заедно ще помогнат в този филм, за да предадат това послание. И ако аз трябва сега да разкажа по телевизията как точно ще го направим, това е много трудно за обяснение. В този филм в момента ние снимаме в миналото, след това ще се пренесем и ще снимаме в 2000-та година. Тоест, времето не съществува за посланието. Това ли е вашето послание? Какво искате да кажете на света? Аз не искам да кажа нищо. Аз искам да покажа, защото да кажеш нещо, послания. Послания са били казвани на хората много години поред. И те пак нищо не разбират. Не ги разбират. Но ние се борим. Може би ще успеем да покажем нещо различно. Може би. Аз се опитвам. Но това ще го направим всички заедно, целият екип. Аз не съм единствения, който дава това визуално послание. Това сме режисьорът, аз, целият екип, хората, които са построили този Йерусалим, студиото, всички. Защото всички винаги говорят за актьора, за кинозвездата. Но без всички тези хора аз не бих могъл наистина да дам нищо на хората. Значи вие се чувствате част от отбора. Това има ли връзка с спортните ви качества? Това е много важно качество за добрите спортисти, играта с отбора. Не знам, защото ако си част от отбора в футбола, например, разбира се, това е отбор от единомишленици, но ако си на боксовия ринг, там един човек застава срещу друг човек. Не знам дали съм отборен играч, но в този филм не бих могъл да направя нищо без моя отбор. Споменахте битката, че все още се борите. В вашите филми има една генерална линия. Вечната битка между злото и доброто винаги побеждава. Мислите ли, че в живота се случва същото? Разбира се, защото злото не съществува. Хората говорят за злото, защото те искат да видят проекцията на злото. Има хора, които имат грешна представа за живота. И ние казваме, че те са лоши. В смисъл, че са зли. Но те в действителност не виждат, че това, което правят, е лошо. Те си мислят, че постъпват правилно. Мислите ли, че сега... Вие не ме оставяте да си довърша изречението. Аз се опитвам да ви обясня. Да. Злото не съществува според мен. Разбира се, хората постъпват и грешно и правилно. Аз съм направил, например, много грешки в живота си. Вие също. Затова сме хора. Но аз не вярвам в злото. Аз вярвам в корекцията. Да станеш по-добър и по-добър и по-добър. Така че аз вярвам в доброто. И в края на живота ти винаги си спомнеш добрите сувенири, спомени от своя живот, не лошите. Нали разбирате какво имам предвид? Винаги помним доброто, никога лошото. Лошото просто го забравяме. А кой е най-хубавият добър сувенир от живота, който имате като спомен в момента? Възможността, която имах. Способността. Аз имам способност да говоря всеки ден с Бога. Вярвате в Бог? Ако говоря с Него, разбира се, че вярвам.
А какво мислите за това, че религията в днешно време поражда война и насилие? Дори сега в Йерусалим, свещения град. Знаете ли, това е защото хората не са възпитани и образовани добре. Хората са добри по принцип. Ако видиш няколко деца, например в парка, ще видите заедно черни деца, жълти деца, деца от всички раси и цветове, нали? В която и да е държава по света. Без значение дали става въпрос за израелски деца или мюсюлмански деца. На 3 годинки те все още не знаят нищо за религията. Те знаят единствено как да си споделят играчките. Те знаят само как да играят. Те знаят само как да си разменят играчките, без дори да си ги искат обратно. Те просто забравят за това. Те дори нямат комплекс да се разхождат голи. След това порастваме и ние, и родителите също, както техните родители преди тях и техните прапрародители променят начина на виждане на децата и така. Знаете какво имам предвид. Ние трябва да вземем пример от децата и ние трябва да се учим от децата. Всички хора, от всички страни. Всички. Децата ви обожават, поне аз така мисля. Вие сте голяма звезда за тях. Дори сега тук има едно дете от екипа ни. То не е спало цяла нощ от вълнение, че ще се срещнете днес. Ще му дадете ли автограф? Да, разбира се. Това е разтакаване, нали? Да. Да, да. Окей, страхотно. Как ти беше името? Лесно е за запомняне. Има много приятели, които се казват Дани. А какво искате да кажете на децата с вашите филми? В тях има малко повече насилие. Намирате ли, че това е добре за тях? Не много, наистина. Но насилието е част от нас. Преди съществуването на киното, хората са се били заради територии, заради жени, заради пари, заради земи, заради религии. И това се е случвало преди дори Чаплин, Чарли Чаплин да е съществувал. Така че не мисля, че ако спрем киното днес по целия свят, всички филми, ние ще спрем да се бием. Напротив, мисля, че е добре да правим филми, така че хората